На Свети Харалампи или днес празнуват българските пчелари. Празник на пчеларите. По този повод в студиото на Радио Добруджа е Стойчо Стойчев, който е председател на Сдружение Пчела Добрич и на областният пчеларски съюз. Добър ден! Добър ден! Ще си позволя да поздравя всички колеги пчелари с професионалния празник, да им пожелая много здраве, мир, любов. Казват на празник като на празник, празнично ли ви е на вас пчеларите? Ами не бих казал, че е много празнично, защото тенденция е напоследък в последната година да падат цените на меда, което рефлектира много върху всички пчелари, особено върху по-младите. А нашата цел като сдружение е да привлечем такива млади пчелари, след като не могат да си реализират продукцията. Просто положението е не толкова добро и настроението не е толкова празнично. В последната година цените на меда се сринаха, искам да отбележа, от 5,30-5,50 на 3,50-60, което цена просто е стремоглаво падение. Надолу. Надолу, да. И причините за срива на цената? Една от причините, които ние отчитаме, е вноса на пчелен мед от други страни, от Украина, от Китай. И този мед, което е най-лошо, че се изнася като български. Той се транспортира. Един път се внася, след това се изнася. Да. Обратно. Може би се добавя малко български мед като подобрител, но самото заключение на председателя на комисията по меда Етиен Брюно, който миналата година на изложението в Плевен каза, че най-ниско тарифен е китайския мед, а българския е малко по-добър от него. Ние имаме претенции, че нашия мед не е малко по-добър от китайския, просто че е много добър като качество. Тоест, престижа на българския мед, на качеството на Биоронен, българския да. Мед. Да. Стремително пада надолу. Ими, така се получава, за съжаление. Как се борите срещу това? Ами ние не можем да се борим, защото нямаме необходимите лостове да го направим, но имаме предложение този мед, който се внася, на този мед, който се внася, да му бъде наложено някакво мито. Предлагаме 35-40% мито, за да можем да предотвратим частично това внос. Това ваше предложение е отправено към? Не, това все още не е отправено. Това в момента го обсъждаме. Обсъдено е и на 25 февруари, 25-26 имаме оговорена работна среща в Пловдив с колегите от Сдружение Акация, което е там Пловдивското дружество пчеларско. И с тях ще го инициираме, ще искаме среща с министъра. И трябва по някакъв начин това да бъде решено. Как толкова дългата и толкова студена зима тази година се отрази на вашия бизнес? Ами, много добър въпрос. Тази зима се отрази крайно неблагоприятно, защото застудяването започна на 10-11 декември и продължи до края на януари. То все още не е спряло, но имаше няколко дни, които позволиха на пчеличките да излязат, да се пообличат. Това улитане е жизнено важно за тях. Имаме информация, че на места следствие на това продължително застояване, зимната смъртността при пчелните семейства е завишена. За нашия регион някъде достига до 30%. От колегите от Пловдив, Кърджали, Смолен имаме и по-високи цифри от порядъка на 50%. Необичайно студена зима. Твърде рано е още. Тая смъртност няма да е крайна като цифра. Той започна много рано. Още да. Той започна много рано. И само да поясня, нали, за тия, които не са информирани, че зимата е най-тежкият период в живота на пчелите и е нормално да има смъртност от порядъка на 10%. Тази година тя стига до 30%. Към сегашния момент зимата продължава. И това вече анализа ще го направим след като отмине. Тази смъртност води до загуби. Компенсацията на тези загуби каква ще бъде и къде ще я търсите? В
това, което обсъждахме с колегите, но само все още в такива телефонни разговори, което ще обсъдим на кръгла маса, е да поискаме помощ от държавата, се обърнем за тая помощ, която е за оцеляване, за изхранване на пчелните семейства, de minimis. Така сме решили. Предстои обаче да го обсъдите на тази среща в Пловдив, за която говорихте преди малко. Мисля, че ще е много важно това да се случи. Още две теми, разбрах от нашия предварителен разговор, ще включите по рава на тази среща. Едната от тях е наредба 10, подновената, реновираната наредба 10, която всъщност касае идентификацията на пчелните семейства. Ами за не сте съгласни с нея. За нас е някаква недообмислена наредба, която искаме да ни бъде приложена. Ще го обсъдим това и се надяваме гласа на разума да бъде чут. Нека да отворим още веднъж скоба за слушателската аудитория. Какво предлага наредбата и с какво точно не сте съгласни? Към сегашния момент са идентифицирани пчелните кошери, в които има пчелни семейства. Сега се предлага да бъдат идентифицирани пчелните семейства. Това пчелата, животното пчела, то няма как да му бъде сложена ушна марка, няма как да бъде... То си има в този период най-активния, живее 28, 35, 6 дни. Така че ние можем да вие пеем, кажете идентификацията да се прави на кошер. Както си е било да до сега. Така. И другият ви проблем, който всъщност не е от днес, не е от вчера, той е вече дългогодишен, но като че ли не се вижда негово разрешение, това е туренето на земеделските стопанства и влиянието вече. Не толкова туренето, то туренето... И пръскането, по-скоро пръскането. Ние сме наясно, че посевите така или иначе трябва да се третират. И не можем да бъдем против това, то няма логика в тая. Но искаме да се удължи забраната, да бъде удължен всъщност действието на мораториума върху никотиноидите. Mm-hmm. Това са препарати, които са силно отровни за пчелните семейства. Искате да се удължи до кога? Ами, имаше 3-годишен период, който изтече към декември 2015. Сега в Европейската комисия пак предстои разглеждане и на тази среща в Пловдив искаме да излезем с предложение просто, нали, да бъде удължен отново всъщност. С още 3 години? Или? Да бъде удължен? Да, ние сме за пълната забрана, ако трябва да бъде конкретен, но поне на първо време, още 3-годишен период, да има забрана. И така, на днешния празник на пчеларите в Добрич не им е празнично, можем ли така да обобщим? Ами да, определено. За съжаление. Така е. Каква беше 2016 година за вас и какви са надеждите ви от тук нататък за 2017? Ами надежди винаги трябва да има. Равносметката за 2016 е, че не беше от най-благоприятните години. Започна с една дъждовна пролет и началото на лятото също беше много... Дъждовно си беше. Така че нашите животинки не можаха да свършат почти никаква работа. Те пропуснаха две паши. Това са рапичната и аказевата паша. И остана само да разчитаме на една слънчогледва, която благодарим на Бога, че се таки успяха да съберат и количества, с които да оцелеят. Но като добиви, искам да отбележа, че са наполовина от нормалните добиви. Значи нашата страна е нормално годишните добиви да са, говоря за страната, това, което е като потенциал от порядъка на 10 000 тона, а тази година, 2016, добивите са около 5500 тона. И надеждите за 2017? И веднъж ниската реколта и после и ниските изкупни цени съвсем ни сриват.
така. Та, няма много оптимизъм. Но все пак. В сектора. Но живеем си на надежда, че винаги след лошото идва добро и така или иначе надяваме се на една по-успешна 2017.